90% от информацията, която в момента циркулира в медиите, е спекулация. До толкова, доколкото при нас конкретна оферта няма. Имаме конкретна оферта за футболист в момента, която предполагам, че надявам се поне ще доведе до изходящ трансфер. Това ще се разбере в следващите дни. Причината да не го съобщаваме в момента е, че все пак предстоят медицински прегледи на този футболист и очаквам да получа проекто договор за трансфер от клуба купувач. Когато тези стъпки бъдат извървени, разбира се, ще го съобщим официално. Интерес към наши футболисти има. Миналата седмица имаше едно голямо събитие в, така да се каже, в света на трансферите, което по принцип се организира на място от една компания, която подписа договори с Европейската асоциация на клубовете, така наречения Transfer Room. Този път беше, разбира се, изцяло дигитално, тъй като заради върлуващия коронавирус няма как да се организира голямо събитие. Над 500 клуба от целия свят бяха събрани на едно място в една платформа и можеха да разговарят един с друг в рамките на 11 минути трябваше всеки разговор, така че аз лично съм разговарял сигурно с 20 клуба в този ден. Като повечето от тях бяха подготвени доста добре с информация за наши футболисти и след тези разговори имаме на път сме да получим конкретни предложения за някои от тях. В момента това още не е факт, затова и не мога да го коментирам. Но това не е някаква изненада. Аз мисля, че в последните месеци няколко пъти обяснявах, че това е един от начините и мисля, че и вие го разбирате, Левски да получи свежо финансиране. В света на футбола това не е нещо необичайно. И ние имаме, колкото и странно да звучи за някого, футболисти, които предизвикват интерес и то сериозен. Какви ще бъдат финансовите параметри? Това е въпрос на разговори и въпрос, разбира се, на обективни обстоятелства на трансферния пазар, а те се определят от икономическото състояние на европейския футбол, което не е никак розово. И в момента повечето клубове в Европа отчитат сериозни загуби, между 30 и 50% в различните държави. Очаква се следващия сезон да е още по-тежък от тази гледна точка. Така че, може би, нашите очаквания, които бяха консервативни, но все пак доста смели, за съжаление, няма да бъдат оправдани от гледна точка на приходната част от тези трансфери, но има потенциал, така да се каже, от гледна точка на това, че надяваме се с тези трансфери, ако ги приключим успешно, да покрием солидна част от задълженията, които се натрупаха в последните 5-6 месеца.